Здравейте, приятели! Днес ще направим едно гадание с изцеление на тема диагностика изцеление от негатив. И ще използваме за целта новият оракул на Валкирия, който създадохме за нашата школа. Както този оракул е подходящ и за хора, които са извън нашата школа. Оставила съм уроците открити, т.е. отворени. Който се интересува от оракула, може да разгледа плейлистата Работа с оракули. И вътре има представянето на самия оракул, както и сега започваме да учим различни уроци и ритуали с него. Оракул е подходящ за всички, тъй като в него има вградена защита и е включен към канала Валкирия. И дори хора, които смятат, че нямат способности и възможности, могат да го използват, защото той работи чрез канала Валкирия и работи почти сам. И така, който иска да си закупи този оракул, нека да ми пише на лични, на Viber, Messenger или WhatsApp. Messenger във Facebook аз съм с моето си име, Веда Морана Одина или Невелина Ткаченко. На WhatsApp и Viber, както и на SMS, съм с телефон 0876 56 2879. Цената на оракула е 70 лева. И така, да започнем с диагностиката на негатив. И нека да видим първо какъв негатив в момента отработваме от минали животи, родов и семен, т.е. кармичен негатив. Съответно, за тези, които за първи път попадат на мое видео, всички видеа на този канал са лечебни. Те са на квантово ниво, с квантова, космическа, ангелска и божествена енергия, като работим предимно с канала Валкирия, който преподавам в езотерична школа Валкирия. И той е изграден от комбинация от рейки, космоенергетика, ангелска, божествена, космическа, чиста енергия, която е универсална и е съвместима с всички други енергии, както и религии. И съответно сега сме в един период, в който ескалира доста негатива, защото трябва да си го почистим. Времето напредва. Общо взето нашата планета със всеки изминал ден влиза в по-високи измерения с нова чистота на енергията и много от нас не се чувстват добре. Това е от трансформацията, тъй като пространството чисти всички принудително и прилича се едно, ние сме едни гнойни пъпчици, които ни изтискват така насилствено. В момента може да се забелязва при много от вас, като сякаш времето много се е забързало и всичко се случва с бясна скорост, както и проблемите, уроците, които имаме, ни връхлитат отново с бясна скорост и така бързо се заминават и колелото се върти много бързо, т.е. почти деня не свършва. Няма ги вече тези моменти на застой. Много от вас може да са в някакъв застой, но той е временен и после ще ви липсва, да знаете. Съответно, в момента ескалира най-вече кармичния негатив, тъй като самата карма и приражданията вече отпадат, няма да ги има, връщаме се към старата система и хората вече нямат право на грешки. И съответно всеки го принуждават да си учи уроците. Тези, които не искат да си учат уроците, ги прибират принудително и ги пращат на следващите планети, където ще има експеримента на 3D матрицата. И така, всички ритуали на моя канал, да се върнем върху това, че са лечебни и могат да дадат някакви странични ефекти, които са изцелителни и може да получите главоболие, сърбежи, напрежение в чакрите, гадене, повръщане, световъртеж, кошмари може да сънувате после след гледане на моите ритуали, защото аз програмирам хората сами да виждат какъв негатив имат и това, което сънувате като кошмари, това е негатива, който имат и той си заминава.
сънищата не са пророчески. Когато гледате и се изцелявате, просто са диагностични и може да видите на сън своите врагове и това, което са ви направили. Както също може да видите и как ще бъдат наказани вашите врагове. Всички ритуали на канала работят със звук, без звук, на квантово ниво, в смисъл, че достатъчно да сте гледали нещо на канала и останалите ритуали работят автоматично за вас, защото силите ви разпознават и можете да спите на самите ритуали, когато нямате време да гледате или може просто докато работите да се въртят дори без звук самите ритуали. Можете да готвите, чистите, шофирате и само да слушате, а може когато имате време и удоволствие да ги гледате напълно осъзнато. И сега да видим какъв негатив чистим. Първо да видим какъв негатив си заминава от нашите минали животи. И виждаме пълнолунието. Пълнолунието по принцип това е връзката на човека с Луната и нейните фази. И пълнолунието по принцип олицетворява водата, стихията на водата, емоциите, което означава, че ние сега в момента сме в периода, в който чистим емоциите от минали животи и може да имаме много неща, които не осъзнаваме, защо ги изпитваме или защо реагираме по определен начин. И се вижда, че в момента се учим да правим преход, тъй като от минали животи ние сме засядали и се боим от промяната и от новото начало в живота. Най-вече се чистят в момента семейните отношения, тъй като висшите сили винаги изпращат душите тук на земята, на групи и, както обичам да казвам аз, едни и същи маймуни се въртят в различни роли. И много често тези хора, с които в момента сме семейство, в минал живот сме били врагове и в този живот са ни събрали, за да се сдобрим, защото по никакъв начин не сме успяли да се оправим и те по законите на кръвта се опитват да ни помирят. И затова винаги в семейството връзките са най-сложни и в момента ние чистим емоционалния фон на самите отношения, имаме провокации в семейството и ни се разплитат кармични възли, което означава, че в самото семейство се оправят отношенията, за да излязат на едно ново ниво, над кармично ниво и може да има свръхемоционалност, сблъсъци, конфликти. Това нещо си заминава и се възстановява семейното щастие и благополучието, както и се вижда, че сега в момента като кармични проблеми от минали животи не се решават и въпроси с работата и творчеството, както и много от вас, нали, по картата Мъртвец се вижда, че са загинали от някаква смърт, която не е била много окей и носят тези травми за самата смърт. И вие може да имате някакви страхове от височина, страх от шофиране, страх от вода, в смисъл, че сега е момента, в който ще се справите очи в очи със своите страхове и ще се освободите от тях, както и в минали животи. Тук се показва, че сте имали животи, в които сте били тъмни практици и сте се занимавали с глупости. Имате такива същества по себе си, които някога са ви били слуги, в този живот ви предизвикват неприятности и скандали с другите и ви тласкат към вредни навици. Сега в момента се чистят точно такива вредни навици, кой се освобождава от тютюнепушене, кой от алкохол, кой от ядене и прочее. Просто за всеки индивидуално, нали, най-основно се чистят взаимоотношенията с близките, страховете и вредните навици. Това го носим от минал живот, както и финансовата сфера се чисти и се учим да движим напред и да осъществяваме своите проекти, тъй като в минал живот сте имали застой. И в любовен аспект се чистят и любовни триъгълници и взаимоотношения. Кармични възли в любовта, както и финансите и дълговите, които имате. Много от вас може да имат дългова яма, от която трудно и проблеми с финансите или да имат хора длъжници, които им дължат пари, но не им ги връщат. Нали, този негатив си заминава. Дълговата яма, любовните триъгълници, проблемните отношения и
застоя в живота и се стабилизират финансите. В сегашния живот какво чистим? Чистим зомбиране. Това означава, че сега сме в период, в който се освобождава нашето съзнание от различни програми, защото в пространството първо има си програмиране чрез медии, телевизия, филми, музики, както и използват различни устройства и похвати, с които да зомбират хората, за да ги карат да вървят по определени пътища и да имат определено поведение, както и да мислят по определен начин. Пада голямо промиване на мозъците, както и ние чистим и това зомбиране, което е в нашето обкръжение, защото винаги има такива хора, които се опитват нас да ни подчинят, да ни внушат, да ни убедят в техните си възгледи. И в момента човек се чисти от външни влияния, се учи да бъде себе си, т.е. умира фалшивото аз. И се учите да не се подавате на лицемерни и такива хора, които си гледат, лицемерни, егоистични хора, хитри, които се въртят покрай вас и ви манипулират. Учите се да стоите в център и да отстоявате собственото си мнение, собствените си интереси и да не попадате под ничие чуждо влияние. Също така се чистите от такива, тези хора, които се въртят покрай вас, те са алчни и правят всичко това от алчност. И затова ви имате задачата да се научите да пазите своите блага, за да не ви ги отнемат под носа различни хора, тъй като вие страдате от прекомерна доброта и много често такива хитри хора ви отнемат това, което на вас ви се полага, вие после оставате без нищо. Това се чисти, както и се чистите и вие самите се чистите от програми на алчност и се чисти в момента проклятие. Какво е това проклятие? Проклятието е най-вече проклятието на чакането и на застоя. Когато вие засядате в различни ситуации и времето спира. Примерно седите и чакате бивш партньор и чакате да се върне, живота ви минава, вие си оставате в чакане. Или сте в някакви несериозни отношения, седите и чакате нещата да се оправят, но те не се оправят. Или сте в любовен триъгълник и чакате вашия партньор да се разведе или да избере вас, обаче има да почакате, в смисъл, че всичко във вашия живот е чакане, проклятието на очакването. Когато чакате, всичко спира. И също така в работата, имате застой в работата, такова проклятие, което колкото и да работите, никога нямате резултата, който ви е необходим и винаги има спънки и трудности и не получавате необходимото заплащане. Също така имате вързан късмет и кармични възли, които се разплитат в момента в работен аспект, както и в личностните отношения. Тоест, вие си привличате сложни и тежки кармични отношения във всички аспекти и се учите да обичате себе си. Също така в момента се вижда, че имате активни врагове, които по някаква причина, те са хитри, завистливи хора, алчни, които ви отмъщават за това, че сте добри, че сте нещо повече от тях и се опитват да ви правят различни негативни въздействия. Като при някои от вас това са си магични въздействия чрез практици, при други много активна злоба. Това нещо също си заминава, като пускаме обратка на тези хора, които се опитват да пробиват защитата. Това са хора с маски, неискрени и безчестни, които искат да отнемат това, което ви се полага на вас. И сега в момента във вашия живот настъпва хармонизация. Също така се чистите от енергийни вампири, от хора, които ви използват и които източват вашата енергия. Така, в от семейната карма се вижда, че имате някаква семейна вина, т.е. родово наказание. И когато човек има вина, винаги привлича наказания и някакви нещастия в живота си, дори злополуки. И тази вина каква е? В смисъл, че във вашето семейство и във вашия род е имало хора, които са били безчестни, има убийство,
нали, причинена нечия смърт и хората във вашия род умират не от собствената си смърт, а от болести, злополуки, убийства и самоубийства, както имате самота и застой и блокаж във всички направления. И привличате хора, които да ви вредят. Също така, вашия род е бил усилен, имате родова сила, която е блокирана, и в любовта чистите най-вече проблемите с любовта във вашия род. Си има проблеми в любовта и вие привличате все неподходящи партньори. Имате много аборти и проблеми с брака. Много от вас не могат да имат щастлив съюз. Това нещо също го чистим и си заминава и ви очаква семейно щастие. В енергийния план какво чистим? В енергиен план се вижда, че вие сте в трансформация и се чистите най-вече от миналото, защото много от вас живеят в съжаление и в миналото или мислят за бивши партньори, или мислят за времето, когато са били добре, а днес не са добре. И общо взето, когато човек живее в миналото, тогава всичката му енергия изтича там, тъй като миналото е пространство, което е мъртво. И когато ви се източва енергията там, то вие не можете да осъществявате сегашните си проекти, да живеете тук и сега, защото нямате енергия и спадате в застой. Така. И се вижда, че заради това нещо не можете да осъществявате проектите и мечтите си. Така, в емоционален план се чистите от зависими отношения в любовта, тъй като при вас винаги нещата тръгват с голям плам, с голяма страст и вие се хвърляте през глава. И това на вас ви носи големи разочарования, защото в последствие връзките ви рухват, защото вие се ръководите много от идеята да имате партньор и от страстта. Тоест отивате там, където някой ви привлича, без да сте го познали добре и се хвърляте през глава. И съответно винаги става така, че висшите сили, понеже отивате при неподходящи партньори, ви разделят и допускат да имате магични въздействия, правени при професионалисти дори, за да ви разделят с неподходящите партньори. Така. И чистите разочарования, нали, при вас има свръх емоционалност и имате нестабилност и ранимост, която идва от хората около вас. Партньорства, деца, родители. Това нещо също се заминава и се чисти. И така, магичен негатив какъв имате? Разбито сърце, програми за разбито сърце. Като разбитото сърце не е необходимо да бъде само в любовта, а да могат да ви разбиват сърцето приятели чрез предателства, на работата и навсякъде. Както и нали, това нещо с магичния негатив, това, че ви хващат магии, идва от карма. И се вижда, че вие самите сте били практици в минал живот и както вие сте правили на хората магии, сега и на вас ви правят. И се вижда, че сте разделяли доста хора. И затова сега непрекъснато някой вас ви разделя с хората, с които искате да бъдете. Вашите връзки влизат в задънена улица, тръгват с много плам, с много надежда и забиват в задънена улица. И на вас не ви върви в любовта. Сега се отварят пътищата ви за любов. И да видим какво като цяло си заминава завинаги от вашия живот. От вашия живот си заминават проблемите с външността и със всеки изминал ден вие ще се чувствате все по-красиви и все по-хармонични. Между другото, сега докато тикат новите енергии и ние се изцеляваме, при доста от вас може да се забелязва покачване на килограмите с по няколко килограма. Това е защото това се нарича ефекта на бубата. Тялото набира строителен материал и после проистича регенерация на клетките и на органите на вашето тяло. И
Затова после ще спаднете, но ще бъдете по-красиви и по-млади. Затова не се разстройвайте. В момента проистича изцеление и от това, където сте в капана на общественото мнение, на негативни програми. Много от вас в момента изпадат в много такива негативни състояния относно външния си вид, защото ви ескалират всякакви програми на отричане и отхвърляне на себе си относно външния си вид и може да не се, нали, много силно да ескалира това, че не се харесвате и да се виждате в карикатурен вид, нали, в хиперболизиран. И когато вие не се чувствате добре и хулите себе си, хората да ви казват, че сте луди. Това нещо си заминава, също си заминават хазартни зависимости или партньори с такива зависимости. Изчисва се циганска магия, която е правена. И тази циганска магия е правена така, че вие да не виждате, да не чувате нищо и вижте сили да не чуват вашите молби. И затова много от вас може да се изкарали доста дълго време в състояние, в което да са викали къде е този Бог, какъв е този Бог и защо никой не ме чува. И сега сте в период, в който си заминават проблемите с вашето здраве, влизате в стабилност и възстановяване на отношенията с близките. Освобождавате се от тъмни сили, които са били извикани, за да ви вредят. И имате заключен късмет. Той също се отключва и си заминава. И това е било на родово ниво. При вас късмет е на родово ниво, и затова заключен. Затова, когато тръгнете да правите нещо, нищо не ви се получава. И ви дават ключ. Отваря се късмета, започват нов етап във вашия живот. Примахват се печати на наказание, печати на разрушения. И печата на разрушение, това е когато вие започнете да правите нещо и всичко става с много трудности, с много спънки и с много борба и накрая пак всичко рухва. И всичко е с мъки и страдания. Също така се изцелява мъжкото начало и ви дава възможност, ако вие сте мъж, да имате високи постоянни доходи, да бъдете победител, да създадете щастливо семейство и да имате успехи в своите начинания, да имате победи, ако сте жена, да привлечете правилния мъж. Възстановява се вашата енергия, връща всичко отнето и ви се възстановява семейното щастие, просперитета, отношенията с децата. За тези, които не могат да имат деца или не забременяват по някаква причина, бебче, и се разкъсват кармични възли, трудности, нещастия, както и сега ще проистече една много сериозна обратка и наказание на вашите врагове, тъй като при вас има групови нападения, т.е. никога не ви напада само един човек, а винаги са на някаква група. Изчезва си завинаги от вашия живот безпаричието и ви се отварят пътищата да срещате правилните хора, правилните възможности, да си намирате работа и да имате приток на доходи. Примахват се въздействия за мъки и страдания, както си заминават и бодежите във вашето тяло. Изчиствате се от ларви, от зависимости, от емоции, от мъки и травми. Заминават си проблемите в сексуален аспект и въздействията, които са ви правени върху интимния живот. Освобождавате се от зависими отношения и от негативното влияние на неподходящи партньори, както и такива, които са прилагали върху вас магични въздействия и са ви манипулирали и довели до самота. Това си заминава и се освобождавате от съперници в любовта и в работата, които като тези съперници ви правят магии и ви вкарват в безплодие, т.е. безплодие на работата, безплодие в начинанията, безплодие в отношенията, безплодие за деца и всичко, и ви водят до разочарование. Това нещо се заминава и вие се освобождавате от отчаянието, от мъките, страданията и от негатива. И да видим сега. Започва ново начало във вашия живот, като се възстановява вашата външност. Тук се вижда, че са ви правени въздействия върху красотата, правили са въздействия чрез различни билки,
за болести, за обсебване, да не сте на себе си. Нали, това ви са ви го правили доста роднини. Нали, тук има вътрешна магична война с роднини и негатива се придава по кръвта, т.е. като направят на вас, отива при децата. Изкривена е вашата съдба и имате много родови знания, които трябва да се освободят, но са блокирани заради злоупотреби, които вашите предци са правили, са извършвали беззакония, като са причинявали вреда на други хора. Оттам имате негативен самонастрой, в който вие смятате, че не сте достойни да сте щастливи, красиви, обичани и успешни. Това си заминава си обидата, подчинението, слугинството на други хора, любовните магии, които ви правят, и както и зависимостите към различни вредни вещества, емоционалния фон, бащино проклятие с чисти, печат от купника, т.е. заминават си проблеми в личния живот, в финансите, наказания падат и вие сте под защитата на духовите пазители, като си заминава проклятието черна вдовица, заминава си негатива, предателствата, удари в гърба, вътреутробна порча. Това е когато се раждате направо с магиите и трудностите и препятствията във вашия живот, застоя си заминава, въздействия правени на гробища си заминават, венец на безбрачие си заминава и се възстановява вашия сън и покой. Имате защита, възстановява се вашата защита, кутията на Пандора се затваря и се възстановява вашето благополучие, стабилност и просперитет и богатство. Също така, тук се вижда, че са ви правени различни въздействия върху външния вид, изчезват проблемите с килограмите, както и отвращението на хората към вас. Упокояват всички неупокоени души и се възстановява мъдростта, силата и талантите, като се примахват сделки, които са правени от хора от вашия род с различни сили и са ви принасяли в жертва, и това е довело до разруха, както и професионални поръчки, които са правени при практик за разруха и кражба на съдба. И се примахват въздействия, които са за глад и за бедност и нещастия, и вие влизате в пълно изцеление. И се възстановява пътят и съдбата на вашата душа. И така, примахва се всичкия си възможен негатив, като призоваваме Висшия съд, Инквизицията, Божественото и Дяволическото дърво и плащаме за това изцеление с враговете на езотерична школа Валкирия, враговете на канала Веда Морана Одина, враговете на моята магична практика, моите лични врагове, враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството, на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, както и с враговете и предателите на българския народ, платено, истина, заклето. И се примахват всички печати, наказания и негативни въздействия, както и всичкия си възможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. Се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдъство, ведъство, ведмъство, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, зло, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив, контейнер номер 1, родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И сега си помислете за всички проблеми, от които искате да се освободите от вас и вашите близки. Когато можете да пуснете на пауза, ако са ви повече. Като може да се освобождавате от всичко, от болести, от излишни килограми, от магии, от проклятия, от проблеми. И да казвате, че примерно всичко, което ми пречи да имам високи постоянни доходи, го хвърлям в контейнер номер 1.
Всичко, което ми пречи да имам щастливо партньорство, хвърлям го в контейнер номер 1. Всичко, което ми пречи да съм щастлива, да съм красива, да имам перфектно и хармонично тяло, в контейнер номер 1. Нали, когато чистим първопричините, махам всичко, което ме води до самота. Примахвам всичко, което ми пречи да имам успешна кариера и да осъществявам своите проекти и да осъществявам своята мисия. Сливам в контейнера. И така карайте заедно, като магии, проклятия, порчи, наказания, печати, мъки, страдания, умора, вредните си навици, бръчки, целулити, всичко хвърляйте. Каквото ви дойде на къла. Сложни и тежки отношения в семейството, с децата, с родителите и всевъзможни други проблеми. И така, каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето, благодаря. Това беше от мен за сега. Пожелавам ви на всички всичко много успехи, пълно изцеление, вдигане на ниво и много добри новини, които естествено да споделите с мен и всички нас на канала и в школата. Обичам ви и до нови срещи. Чао, чао!